Ако не разбираш от математика, спре да скролваш. Сега ще ти покажа как да намираш хиксове при обикновените дроби. Ето как. Имаме следния пример. Какво да направим? Не знаем. За да разберем, можем да си направим един елементарен пример. 5 плюс 2 е равно на 7. Това си е така. Окей, ако тук ми е хикс, значи нека петицата да ми е хикс. Тоест, как ще намеря 5? Ами като от 7 извадя 2. Ето готово, извадих го. Обаче, това какво означава? Че от резултата вадя събираемото. Ами нека. Хикс е равно на 8 трети минус 11 шести. Тук си намерим общия знаменател, който вече знаем. Ширявам с 2. 16 шести минус 11 шести. Това е равно на 5 шести. Тук си имам друг пример, но това е за следващото видео.